На клипа сега виждате напълно автоматическо задание, което го изпълнява агродрон от производител Topex Gun Robotics. Моделът се казва FP500, който го притежава фирмата Eurocopter Service, който продаваме ги, извършваме услуги с тях, с нашите пилоти и така нататък. Сервис части. Сега тук в момента дрона му се свърши препарата, той дойде напълно автоматично си кацна, го зареди отново, му смени батерията и го изпратя обратно да си продължава работа. Както виждате, автоматично излитане, тръгване на точката, дето се спрял, кацане на нужната височина и продължава работа. Перфектно се работи, гледайте какво става.